Трябва да малко полиция на време. Не ги хваталя. Това е терена на кадър. На живо. Не да кажа, че корупционни сделки ще ни унищожи. Юли! Прави се на Юли! Престъпник Неден! Ти само ще върна чашата на оправа тебе. За 24 часа. За да видиш колко точно ще ме намери.